Какво? Същото ти говоря, същото. Кой си ти? Аз съм Да, си аз. малко. Моля? Аз съм си аз. Ти си аз ли? Кой си ти, бе, моето момче? Кой си ти, че не те помня, бе? Ти кой си, бе, моето момче? Аз ще ти кажа, ако дойдеш тука, бе. Къде ще дойдем, бе? Къде ще дойдеш, ли? Да. На майка си, на путката, отгоре на Витора ще дойде, за да е при да е Господа. твоята мама, да е и просто да е Майка ти взема циганска, че ли се обрала езика, бе, похлуп. Чакай. Я го дай този вика, бе, да еба майка му, да еба Ти путката. откъде си? Откъде? От на майка ти путката съм. Аз Чудо, съм откъде надявал съм? ти путката. Ели, бе, боклук. Научи се да говориш български, бе, да еба твоята мама, да еба аз просто. Ти пиян ли Чули, си, мати, моето момче? Моля? Пиян ли си? Пиян съм, да, пиян съм. Ако искаш, можеш да ми лапаш хуя, да мога да изтрезнея по-бързо, бе, да еба боклука ти, да Трябва да еба. наебав каза, че да изтрезнееш по-бързо, нали знаеш? Искаш да ме наебеш на попа ли, бе, путко, майка ти циганска, да еба. Ей, чакай, аз съм българен, моето момче. Към българин си ти не знаеш българския простак. Ти много знаеш, Ви че да еба, българския за простак. сапунни става ти ваш, това ми да еба. Да е, Проста смотана. да ева. Еле, бе, мамите ви Ти какво работиш, откъде си? Правя свирки, моето момче. Няма свирки, да ако правя ще правя. свирка, бе, моето момче. Кой е това малка пишка имаш, бе? Аз само да давам за майбете, като се измориш да може да има де да седнеш, моето момче. Те Славой са някакви смотани. Това Слав се качи на хуем, кажи може да видиш, бе, бахук. Какво? Слав се качи на хуем, бе. Кажи може да мога да следиш, бе, простак. Гори на ония долния. Си бил голям бахук, бе, моето момче. Аз ли? Ти колко си годишен да ми викаш моето момче? Моля? Колко си годишен ти, че на мене да викаш моето момче? На 22 съм. Аз съм на 45. На 45 ли е? Да. Дай първото лейбем, че беше да изтървем, бе. Ти Да, се да, забавим, ти още нямаш на тези години, майка му да еба. Да, ти 45 годишни дай да ги лейбем, защото да ги изтървем за сумбрат, бе. Чакай, бе, чакай малко, бе. Тя малко така някой ще го жия, бе. А малко те си поговорим той с... Да си поговорим с хората, да. Кой искаш, моето момче? Кажи, кой искаш? Ко правиш? Свирки ли правиш? Ко правиш? Аз само може да дам да ми свират на коя. Кой знае това малка пишка има да се? Милай. Кой ще прави ми малка пишка, бе? Къде си да гола? Къде си да гола? Аз къде съм? Ти къде си? България съм. Аз да съм, да би само Турция на простак. Не знам откъде си, може и да си от Марс, не те знам. Ами ти не виж, като ти звъня, виж откъде ти звъня, бе, телефонът и да не е от тези старите ноти. Няма ти изписал от коя България ти излиза, бе, простак. Майка му да еба, само може да идиш ти. Казай, който ма да казваш, защото нямам тоето време, моето момче загубя. Парите ми варят. Пари много имам, аз имам време цял живот да си живея. Не се пресне. Този живот мъж живе простак, утре ще умреш. Като ми кажа, че са 45 години, виж са какво тъпо говело си, бе, путка да спала. Виж са, огледал имаш ли пред тебе, виж са, бе. Виж са, бе, Бог. Виж са, бе, ба, твоята мама просто, бе, ба. Ти знаеш говориш, бе. Знаеш говориш. Сакам ти го, Ти си един голям селендър, моето момче. Аз съм изгледал този происход, ма като те гледам ти как ми говориш си ми ясен, бе. Какво съм ти ясен, бе, Мадуркова? Какво и то? Какво съм ти ясен, не можа да разбера. Ти си на главишката, ти там дете излиза на края на цепката, на майка ти опутката си чулма, какво си. Ти си унабава опутката, моето момче. Ти си бил голям букук, бе, моето момче. Ти да не си по-малък букук от мене.
Ами малко по-малък буклук съм от тебе, разбрали ма. Свършат минутите само, ако искаш аз да те набера. Да ме набереш ли? Да, защото да ни свършат минутите, после кой ще я плаща тази сметка? На майка ти путката ще им плаща после, чули ма кой ще ми плаща. Знаеш, нещо друго не знаеш, на дядо ми хуя, на баща ми хуя. Не ги ли знаеш? Ами на баща ти, на дядо ти, на баща ти хуя ще влязат от газа, ако искаш. Моя, не може да стане. Къде се намираш, бе, моето ми? Голяма зала се намираш. Колко пъти да ти обяснявам? Ти от Марс ли падаш? Моето момче. О, бате, ти ми казваш, че 40 години, батко. Да. Аз съм малък, по-малък съм от тебе. Батко, да ми диш хуя сладко. Ти знаеш някой ласче, моето момче. Моето момче. Слушам внимателно. Слушам те внимателно. Слушам. Сега, този телефон си го вземи, наври си го газа. Пускаш на майка си, опутката си го наври. Другия път, като звъниш, и аз като ти звъня, да знаеш за какво става на въпрос. Да усетиш вибрацията, ако не можеш ти майка да усети вибрацията, чули? Майка му да еба. Жена имаш ли, бе? Аз ли? Имам жена, деца. Хай го тура да жена си опутката, бе. Пък твоя хуй до 40 дена от рак да умре. Чуя го, ако искаш да умре хуй от страх, ела го лапи да умре от страх. Той направо ще умре от страх. Ти си бил много начетен, да. Ами, косиял много чесън, ще бъдеш чесън, моето момче. Чакай, аз съм по-голям от тебе, моето момче ще ми викаш. Моето момче само и да викаш на младия ми хуй. Разбираш ли? Той ли, ти малко, май ми говориш малко на цигански, бе. Да говоря малко на цигански, бе. Кажи ми откъде си. Слушай. Да? Чуваш ли добре? Аз не съм добре. Не, чуваш ли добре ти? Аз чувам с едното ухо, другото малко умряло, но с едното чувам. Слушам. Кажи ми как ти е проблемът сега? Ти ми звъниш, аз на мен нямам никакъв проблем. Ти звънна на телефона номера. Какво? Ти звънна на този номер, аз не съм звънял аз. За ти звъни на този номер, значи има нещо, си звъна на някой други номер. Какъв ти е проблемът ти? Никакъв не ми е проблем, аз проблеми нямам. На другия номер не звъня повече, ако ще има с мен проблеми тогава. Хубаво, ако искаш да един номер, де се звъня, не звъня повече. Затваряйте, аз нямам проблем. Не звъня повече, ще имаш проблем. Аз утре ще намеря твой номер и ще разбера кой си ти. Дето ме притесняваш. Ти ми разваляш масата. Чуде? Хубаво. Така. Ще видим кой си